готвещите. Гответе. Ето, това е типичен пример за матриархат. Дана чете книга, Додо и Стилян готвят. Фани, ето сега ще ви я покажа, държи щипката и бирата, но те са мои и аз временно и ги предал, докато работя, за да мога да направя някой друга снимка, защото тя казва, аз снимки не правя. Чакай да ти покажа. Ето, Фани, каква топла вечеря ни прави. Лукчета! Най-уникалното в момента е песента на птиците. Те са хиляди. Добър патос ли го казах? Хиляди. Хиляди. Хиляди птици. Уникално място.